До кога ще се прекланяте пред тях? Не е ли по-добре за нас да се обединим и да ги нападнем заедно? Ние също ще се бием с олмеките. Имам един огромен златен кондор, който лети. Да, фантастичен е. Посвещаваме го на паметта на папа Камайо, който умря в бой. Ще се обединим и ще ги победим. Мисля, че сте се повлияли от енергията на тези деца. Олмеките са прекалено силни. Напразно ще се пролее кръв. Срещу тях сме безсилни. Моля те, вожде Шихол, помисли отново. Моля те. Върви си. Бях сигурен, че ще дойде да се бие заедно с нас, но не. Остави ги, струва ми се, че всички са страхливци. Както и да опитаме в другите села. Тълпа страхливци, буклуци, за нищо не стават. Опитайте се да разберете, поне половината си бойци изпратете. Махайте се! Трябва да сме луди, за да се бием с олмеките. Прекалено много са наплашени от олмеките. Толкова по-зле за тях. Ние пък ще се бием сами. Ще ви помогнем за златния кондор. Сега да видя физиономиите на олмеките, имам страхотна идея. Искам и аз да дойда с вас. Зия? Искам да довърша делото на баща ми. Той цял живот е пазил златните градове от олмеките. Сега е мой ред. Тя е права. Трябва да отмъстим за смъртта на баща й. Долу олмеките! Този път ще си платят и то скъпо. По-добре е да умрем в битка, отколкото да живеем на колене. Така е, ще се бием. Ще се бием. Мендоса! Мендоса! Какво сте намислили? Хайде, Мендоса, сега е момента да се измъкваме. Всичко е готово. Вече знаем къде са златните градове. Взели сме достатъчно храна за цял месец. Хайде да тръгваме. Само си губим времето. Ненормалници. Ама защо така? Защо ни удари? Аз съм най-големият глупак, че се хванах с идиоти като вас двамата. Какво каза Мендоса? Какво? Веднага оставите всичко там, откъдето сте го взели. Имам малко работа с тези двамата. Естебан, и ние ще се бием на ваша страна. И вие се готвите за битка, така ли? Да, ще покажем на олмеките как испанците водят война. Очакват ги изненади. Ванакоча! Вижте, това е Шихол. След като ти си отиде, ние се събрахме на съвет. Предадох им всичко, което ми каза. Накрая взехме решение за война. Погледни, Ванакоча. Най-после, най-после. Не сме само ние. Погледни. Всички села, Балчи и Нашани, племената на маите, които живеят под тиранията на олмеките, са решили да дойдат и да се сражават до край. Събуждайте се, вече е ден. Тао, вече е ден. Остави ме на мира, кокапето, спи ми се.
Все още е нощ. Слънцето ще изгрее след малко. Добре, да ставам. Вия! Вия! Ако кокапето не беше ме събудил, още щях да спя. Вярно е, никога не съм виждала селото толкова тихо. Разбира се, само жените и децата са тук. Мъжете вече тръгнаха. Предстои ни забележителен ден. Каква беше твоята нова идея за използване на златния кондор срещу умеките? Какво смяташ да правим? Ще поставим на кондора оръжие. Оръжие ли? Да, и ти ще имаш работа. Ще имаме нужда от помощта ти. Да, разбира се. Чакай, Тао, знаеш ли, може би Зия... Благодаря ти, Естебан, но предпочитам да върша нещо, вместо само да тъгувам. И баща ми би искал така. Ще ви помогна колкото мога. Разбрахме се, че изгревът на слънцето ще бъде сигналът за майте. Тогава те вече са готови за атака. Напред! Да си възвърнем земите на маите. Сега е времето да отмъстим за майте. В атака! Напред! Следвайте въна коча. Селата ни нападат на оръжие. Ванакоча, погледни, всички се бият като лъвове. Права си, Маина. Ако продължим така, няма да имаме никаква нужда от тримата испанци. Отсечете колкото можете повече дървета. Трябват ни много. Ще ни кажеш ли най-сетне за какво са ти? Така де, вместо да си играем на дървари, не е ли по-добре да отидем да намерим златните градове? Вие двамата кога ще престанете да мрънкате? Както стоят нещата, какво друго можем да правим? Но ти сам каза, че войната с олмеките няма нищо общо с нас. Да, и че това не ни пречи да намерим златото. Нима вие двамата смятате да обърнете гръб и да не помогнете на Естебан? Ако може да се вярва на пратениците на олмеките, враговете им са поне 3 пъти повече от тях. Положението определено не е в наша полза. Може би ще бъде полезно да преговаряме с маите. И бихме могли да хванем Естебан и неговите приятелчета, без да се пролекрав. Стража. Затворете ги веднага. Ама вие в затвор? Нима ще свършите нещо без съветите, които ще ви дадем? Коя мисли, че е тята да дава съвети? Великият господар няма нужда от ничии съвети. Моля те, не ни забравяй. Послушай ме, господарю, би било добре. Достатъчно, отведете ги. Изглежда, че Естебан и децата още не са се раздвижили. Не, господарю. Издай каквито е нужно заповеди за потушаване на това въстание. Никаква милост. Готови! Дръжте се, приятели мои! Напред, победа за майте! В атака! След мен!
Не можем да продължаваме така, Ванакоча. Загубите ни са много големи. Трябва отново да атакуваме, да не спираме. Не, моите хора са изтощени. Трябва им почивка, иначе ще ги загубим всичките. Ванакоче, ранен ли си? Не, Маина. Как са другите? Какво ще правим сега? Не зная, не можем да атакуваме тези стени. Вече имаме твърде много жертви. Бойният дух на хората съвсем падна. Защо не почакате да дойдат Мендоса и другите? Те обещаха да ни помогнат. Знаем, че Мендоса е много умен, но... Какво става там? Какво ще кажеш за моите бойни коли? Това е изключителна идея. Ти ли ги измисли, Мендоса? Не, такива военни машини в Европа има отдавна. Добри идеи имат в Европа. Щом става дума за война, определено са много талантливи. Вече го изпитахме. Хайде, приятели, качвайте се на борда. Напред! Долу меките! Виж там, командире, златният кондор. Господи, ето значи къде се крият Естебан и децата. Неблагодарни хлапаци, като си помисля колко пъти им спасявахме живота. И за благодарност какво? Изчадия. Странно, колко е тихо селото. Не сме дошли да разговаряме с туземците. Така, приятели мои, само още малко. Изглежда ми напълно различен. Не знае дали изобщо ще се полети. Ще разберем много скоро. Трябва ми още една кошница. Готова ли си, Зия? Зия! Лакнете за малко. Искаме само малката Зия. Нищо няма да ви направим. Какво? Какво казвате? Да ви вземат дяволите. Гомес! Така, пак се срещаме. И ако това не е Естебан, как си? Неотдавна май се срещнахме пак, а? Всеки би казал, че сме големи приятели. Нали? Ще трябва да има силно въображение. Нищо, шегувай се ти, често си го правил. Нямах друг избор. Не можех да ви пусна да влезете в златния кондор. Разбира се, че не. Но този път абсолютно нищо няма да може да ни спре да дойдем с теб. Така ли е, командире? Но защо искате да се качите на борда на златния кондор? За да открием точното място на златните градове. И ти ще ни заведеш до там. Добре. Естебан, Не забравяйте за врага, още не сте се справили с всички. Естебан, Зия! За битки и дума да не става. Прекалено силни сме за вас, ясно ли? Поздравявам те, скъпи Гаспар. Хайде сега, дай ми меча малкият. По-бързо. Чули какво каза командирът? Веднага му върни меча. Хайде. не може все както вие искате. Естебан, Положението малко се промени, нали, Гомес? Престани, стига. бандити, варвари. Страх ме, спри! Тао добре се справи. Вече всичко ще бъде наред. Всъщност нищо, работа детска игра. Няма ли да спрете да си играете с меча? Не бъдете толкова жестоки. Отпуснете малко въжето. И дума да не става.
Като си помисля за Мендоса, просто не ми се вярва, че и той е испанец като тях. Какво казваш? Къде е Мендоса? Погледни ме, Естебан. Когато се срещахме в планините, ти каза, че Мендоса е умрял. Да, но съвсем наскоро възкръсна. Закъсняваме, другите вече ни чакат. Можем да потегляме веднага. Хайде да вървим след децата. Хайде, по-бързо. Не ни оставяй семя, Естебан. Имай сърце. Благодаря ви за помощта. Довиждане и ви желаем щастие. Вървете и се погрижете за проклетите омеки. Боя се, че сме претоварени. Довиждане, приятели. Благодаря ви. Довиждане. Испанците избягали са. Нещо ни дръпна назад. Въобразяваш си. А сега се готви за ляв завой. Хайде. Цел – планината на плантящия щит. Долу умеките. Ама пак си умен, командире. Тихо, глупако, ако усетят къде сме. Да атакуваме стената отново. Не, ако се приближим твърде много, може да загубим кулата. Внимавайте всички, отстъпваме. Бързо, бутите кулата назад, бързо! Подпалиха кулата. Навсякъде са поставили капани. Те го вземат дяволите. Като си помисли с колко труд построихме тези дяволски кули. Къде е златния кококондор? Когато ти трябва, все го няма. Най-сетне, точно на време. Проклета птицата, това е жив кондор. Добре, да, аз какво съм виновен? О, не! Мендоса, да изчезваме, докато още можем. Да, тук си. Пак ли празни приказки, както обикновено? Обречени сме, погледнете там горе. Боговете са против нас, това в небето знак ли е? Спусни се право надолу, Естебан. Какво? Гомес? Не мога да повярвам. И Гаспар също вече вярвам. Гоне си други. Току-що видях Мендоса. Готов ли си, Тао? Хайде, твой ред е. Добре, готови? Какво става? Да си сменим местата. Браво, Тао, точно попадение.
Командир Гомес, до кога ще висим така? Подготви се да паднеш на земята. Готов, сър. Готов да падна като камък. Дръпни се. Не се приближавай, махни се. По подвижния мост, патака. Така, успяхме. Олмеките бягат. Тези деца бяха фантастични. Няколко минути по-късно всичко щеше да бъде загубено. Този път наистина ги оплашихме. Погледни, Тао, те са в паника. Врагът успя да проникне в крепостта ни. Ако не ги спрем, ще избият всички ни. Нещастен глупак, идваш тук, за да ми говориш глупости. Изчезвай обратно и се готви за бой до смърт. Аз отивам. Господарю, чули? Не се притеснявай, Калмек. Твоят час още не е ударил. Ние още не сме победени. Аз чакам да хванем онези деца. Техните клетки ще спасят расата на олмеките. Но майте отвън са хиляди и изглеждат решени на всичко. Тъпи животни. Господарю, Да не мислиш, че 20-30 хиляди майи могат да оплашат мен, великия Менатор. Не забравяй кой съм аз. Аз притежавам тайно оръжие и сила извън всякакви представи. Да си призная, мислех, че краят ми е дошъл. Командире! Командире! Гаспар? Добре ли си, командире? Горе-долу. Радвам се, че те виждам, Гаспар. И аз, командир Гомес. Беше малко трудничко, нали? Тези олмеки са отвратителни с техните животински муцуни и ръце като куки. Тази планина силно ме интересува. Искам да зная какви тайни крие. Тайни? Какво имаш предвид? Тази битка между маите и олмеките. Дори Мендоса и Естебан участваха в нея. Много е възможно златните градове да са тук някъде. Мендоса никога не се е бил без сериозна причина. Прав си, златните градове. Това е единственото обяснение. Сигурно е, че Мендоса нямаше да се бие, ако не може да спечели злато. Златните градове явно са по-близо, отколкото си мислихме. Първата ни работа е да хванем малкия Естебан. Децата трябва да знаят нещо. И като ги поуплашим малко, ще ни кажат всичко. Ванакоче и няколко от бойците влязоха в крепостта на враговете и изчезнаха. Страх ме е за тях, Естебан. Не можем да влезем и да им помогнем. Докато са в крепостта, можем само да се молим за тях. Следващия епизод. Но Естебан и неговите другари влизат в крепостта на олмеките и много скоро са заловени от Менатора и Калмек, които се опитват да измъкнат от тях всичко за златните градове. Гледайте следващия епизод на Таинствените златни градове. Гледахте 34-ти епизод на серийния анимационен филм Таинствените златни градове. Гробище! Мислите, че е смешно, а? Това не е гробище. Не, разбира се, ние сме идвали тук по-рано. Какво искаш да кажеш? Тези хора не са мъртви, те само спят, това е всичко. Какво? Спят ли? Те са съвсем студени. Точно студът ги пази.
Пак ли ти? Сега ще ти дам. Капитан Гаспар, престани да се блъскаш в стената. Това е оптическа измама. Измамата се нарича Менатор. Кажи ми, наистина ли си шеф на племето на Олмеките? Не точно шеф. Аз съм много повече. Аз съм техен господар. А тези, дето спят тук, са моите благородници, моите избранници. Само на избраните ще бъде подарено безсмъртие. Те кротко чакат да настъпи великият момент. Безсмъртие ли каза? Преди много време избухна ужасна война. Тя обхвана целия свят и почти всички народи загинаха в битките. Моите хора много намаляха и малкото оцелели намериха убежище в тези планини. Същото се отнася и за моите предци, хората от Хива. Цялата земя беше отровена от огнените светкавици и праха, който дойде след тях. Нашите предци се скриха дълбоко вътре в планината и зачакаха земята да се изчисти. За съжаление, по време на дългото чакане с техните тела се случиха странни промени. Те вече не можеха да имат деца. Но ние не искаме нашата раса да изчезне от лицето на земята. Така че единственият начин е да живеем вечно. Ето защо са ви били необходими нашите клетки, да регенерирате вашите. Абсолютно точно. Но това не е всичко. Искаме да намерим и златните градове. Златните градове? А знаете ли къде са? Знаем. Но без ключа не можем да влезем в тях. Не се притеснявай, ние ще щупим вратите. Ще ти помогнем. Ти само ни заведи до входа. Не, ако голямото съкровище попадне в ръцете на умеките, това ще означава край на света. Какво? Сега пък от какво се вълнуваш? Никой не иска съкровища. Говорим само за златните градове и за нищо друго. Тези деца знаят за голямото съкровище. Те знаят и къде са златните градове. Ние ще ти помогнем, господарю. Добре, така да бъде. Елате с мен, вземете и децата. Не мърдаме от това място. Така ли? Не ни карайте да използваме сила. Банда страхливци, вървете по дяволите. С удоволствие. Именно в сърцето на Ада ще намерим злато. На Ада ли? Напред към златните градове. Ето, тук може да се влезе в крепостта. Добре, да вървим. Не, Ванакоче. По-добре е да ме чакате тук. Ще взема Педро и Санчо, така ще правим по-малко впечатление. Ама защо да не влезем всички? Вътре сигурно е пълно с олмеки, ще ни избият. Мендоса, ако влезем всички, няма да има от какво да се страхуваме. Току-що ви казах. Голяма група хора веднага ще привлече вниманието, а и нашите приятели, индианците, могат да се загубят вътре. Ние вече познаваме пътя. Да, Да, ама не. Да тръгваме. Мендоса, пазете се и късмет. Благодаря, Ванакоче. Мендоса, защо се притесняваш за Естебан? Така де, защо? Вече знаем къде са златните градове. Той не ни нужен. Добре, нямаше да е честно направо да ги изоставим, но пък колко неща преживях заради тези деца. То точно така стига толкова. Да се измъкваме от тук. Чакайте. Мендоса, Доколкото ви разбирам, искате да изчезнете. Добре, тръгвайте, но ви предупреждавам, че това е само началото. ама защо се сърдиш така? Това беше шега. Така де, трябва и малко майтап от време на време. Така си е. Продължаваме, нали? Хайде. Естебан. Разбирам защо ви изненадва моето отношение. Когато срещнах за първи път Естебан и той се съгласи да тръгне с мен на това приключение, аз не мислех за нищо друго, освен за злато. Смятах, че щом открием златните градове, децата вече няма да са ми необходими. Но ние сме заедно вече толкова дълго. Аз се привързах към тях, свикнах да им помагам. Да съм близо до тях. И сега мисля, че ако ги няма, много ще ми липсват. Следвайте ме, не се страхувайте.
Няма страшно, докато сте с мен, сте в пълна безопасност. Тази врата ли е вход към златните градове? Тази врата ли? Да, те са точно тук. Лъжиш! Златните градове изобщо не са в тази посока. Така ли? Тогава предлагам да ни кажеш къде са, щом знаеш. Не му обръщай внимание. Барбори, за да се прави на умен. Бих искал да ви задам един въпрос, Менотор. Добре, питай. Ако продължим с теб и намерим златните градове, искам да зная какво ще направиш след това. Какво имаш предвид? Говоря за златото. Какво смяташ да правиш с него, велики господарю? Можем ли да знаем какво те забавлява толкова? Твоят въпрос ме забавлява. Ти изглежда си мислиш, че и аз търся злато. Повярвай ми, можеш спокойно да си вземеш толкова злато, колкото искаш. Ето на това му викам аз голям удар, командире. Глупаци! Не им позволявайте да избягат. Ще престанете ли? Не ме карайте да побеснявам. Точно така е, както си мислех. Децата знаят къде са златните градове. Пристигаш точно на време. Сега вече няма да избягат. Снима! Какво смяташ да правиш? Пусни я долу! Сега можем да тръгваме. Испанците няма нужда да идват. Не можеш да направиш това. Не можеш! Не сте от най-умните. Не се ли досетихте, че и мен ме интересува тайната на златните градове? Убийте ги! Чакай, пусни ме! Трябва да намерим начин да се оправим. Убийте ги. Командир Гомес! Господи, Мендоса! Не си мисли, че идваме, за да ти помагаме, Гомес. От кога очакваме този миг? Естебан! Зия! Спаси ме, Естебан, моля те! Зия! Сега, Естебан, ти ще ми покажеш как да намеря входа на златните градове. Вече разбрах, че знаеш. Никога няма да ти кажа. Добре, щом ти не искаш, ще попитам твоята малка приятелка. Нали помниш, че ми трябват само вашите млади клетки? Позволяваш ли Зия да бъде жертвана вместо теб, Естебан? Както предпочиташ, толкова по-зле за нея. Естебан! Не, почакай, господарю. Повика ли ме? Ако ти кажа къде са златните градове, ще пуснеш ли Зия? Може и да си помисля. Там, където се пресичат линиите, свързващи трите развалини и плъмтящия щит. Там, където се пресичат линиите. Добре, добре. Старата легенда се оказа вярна. Господарю, аз вече ти казах. Сега ти трябва да си спазиш обещанието да пуснеш Зия. Естебан, внимавай! Успокой се! Зия, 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 Зия. Бързо, Тао, изчезвай! Добре. Естебан, успокой се! Най-после сме свободни. А сега трябва да намерим онзи Менатор. Скъпо ще си плати, че ни затвори в такова място. Проклет предател.
Какво е това? Чудовище ли? Какво е това там в небето? Вижте какво е това! Това е тайното оръжие на омеките. Бягайте, изчезвайте! Летяща огнена колесница ще убие всички. Главата ми се върти. Това е кошмар. Не може да бъде. Как може такова нещо да лети? Помощ! Идва право към нас! Леле, колко е мощна! Каква дупка направи само... Ако не бях видял с очите си... Ей! Мендоса, къде е? Къде отиде това нещо? Аз видях преди няколко минути отлетя към планината. Към планината ли? Естебан, чакай ме! Нищо ли не разбираш? Слушай, не можем да победим олмеките с златния кондор. Той дори не е въоръжен. А какво да правим? Да оставим Зия на онези ужасни омеки ли? Не, но как смяташ да се биеш с тях? И аз още не зная. Трябва да излетим и след това ще видим. Ти явно никога няма да се промениш. Все я караш наизуст. Естебан. Няма време за губене. Трябва да спасяваме Зия. Точно така. Нека и аз да дойда. Златния кондор. Не забравяй, че сега не е въоръжен. Този път рискът е много голям, Естебан. Разбери, въпросът не е само в Зия. И нашият живот виси на косъм. Ако те получат и най-малкия шанс, ще ни избият всички. Естебан, внимавай. Какво е това? Да не са полудели? Слушай, командире, да изчезваме. Започна да става много напечено. Просто е невъзможно. Не. Точно сега се лъжеш, Гаспар. Ще останем в даден момент. Това летящо чудовище ще ни заведе точно до вратите на златните градове.
Какво чудовище? Златният кондор никога няма да може да го победи. Мендоса все ще измисли нещо. Само седи и гледай. Този път олмеките имат късмет. Знаят, че нямаме оръдия на борда на кондора. Естебан, внимавай! Зия! Естебан! Великолепно, видяха я. Сега можем да бъдем сигурни, че ще дойдат където и да ги заведем. Господаря, ако ми позволиш, мога да ги принудя да кацнат. Не, Великолепна идея, давай. не им правете нищо. Оставете ги да си отидат. Не се притеснявай, само ще ги накараме да кацнат. Екипаж по бойните постове. Сега те ни следват. Опитай се да ги държиш на разстояние. Дясно на борт. Започва издигането. Колко добре маневрират. Увеличи разстоянието, Естебан. Пазете се. Бягайте. Бързо, трябва да се отдалечим от планината на пламтящия щит. И на къде да отида? Нататък. Мисля, че успяхме да се откачим от тях най-сетне. Никога до сега не ме е било така страх. И какво ще правим сега от тук нататък? Ето ги пак. Това наистина е смъртоносна машина. Изглежда, че те добре се справят с управлението. Да ги поизплаша ли малко с нашето тайно оръжие? Добре, Калмек, може, но само малко. Естебан, Естебан! Позиция точно над тях. Точно над нас са. Нищо
нищо повече не могат да направят. Те могат да маневрират и летят по-бързо от нас. Не можем да останем така. Те имат на борда си това, което ще ни унищожи за секунди. Естебан, Тао, оставете ме! Спасявайте се! Щом това искат, пълна мощност. Какво ще правим? Това не може да продължава вечно. Ще се издигнем и ще се опитам да скоча върху тях. Тао, ти ще караш кондора. Хайде! Ей, почакай малко. Трябва да се прехвърля върху тяхната машина. Ще можеш ли? Ще се опитам. Видях горе нещо, което е много интересно. Хайде, сега. Кондорът е твой, Тао. Сега ти си летец. Не, почакай, и аз идвам с теб. Ей! Дръж се здраво. Къде изчезнаха? Издигнаха се нагоре, сега са някъде над нас. Може би са се закачили за нас. В такъв случай могат да повредят нещо, но вече не могат да си отидат. Ама, че работа, каква ли му е цаката на това нещо? Да беше поне кораб. Хайде, Кондоре! Какво става? О, велики менаторе, погледни, те се спускат надолу. Свалили сме ги. Не, Естебан, Тао, само това не. Колко лесно изглеждаше, докато го караше Естебан. Ето ги пак, проклети олмеки. Така, заловете ги. По-бодро, малката, скоро ще видиш отново приятелите си. Сега накъде? От тук ли? Да отидем да видим. Происшествие няма. Отивай на пост в командната зала. Да, сър. Естебан, какво си решил? Не чули? Ако го последваме, ще ни заведе право в командната зала.
Нищо не разбирам. Няма никой в кабината. Търсете ги навсякъде, не могат да отидат далеч. Ако не са на борда, някъде наблизо са. Мога да те уверя, че нямаме интерес отново да ги оставя да се измъкнат. Заповядай на твоите хора да открият огън по онзи кондор. Да, господарю. Калмек вика командната зала. Командната зала, командир, обади се. Продължаваме да търсим децата на земята. Готови за откриване на огън по кондора. Както заповядате. Готови сме. Още ли не са ги намерили? Нали ги знаеш, онези палячовци от разузнавателната група? Те и собствените си майки не могат да намерят. Какво има, говорете? Аз ще ги наглеждам. Опитай се да разгадаеш системата за управление. Това тук за какво ли е? Я да проверим. Хайде, Тао, по-бързо. Бързам. Ела ти да се оправиш тези бутони и лостове. Тао, моля те, побързай. Добре да е. Това тук като че ли е... Какви ги вършат онези? Изпратете ми веднага виновниците тук. Лично ще се разправя с тях. На вашите заповеди. Ясно. С това така, а това така. Престани да си играеш, вече не е смешно. Да не мислиш, че на мен ми е весело. Най-сетне мисля, че разбрах всичко. Не е толкова сложно, колкото изглежда. Вие двамата какво правите тук? Калмек. Как по дяволите влязохте? Няма значение, поне ще си спестя труда да ви търся. Сега сте точно в устата на лъва. Ела да ме хванеш, де. Тао! А сега, моя младо приятелче, хвърли сабята. Давай, Естебан, намери Зия. Аз ще се погрижа за този. Връщай се бързо, Тао. Проклето изчадие! А вие какво чакате? Вържете го, преди да е избягал. Нещастници, не войници, а идиоти. След него бързо. Слушам, сър. Зия! Естебан от тук. Какво става с теб? Чакай, аз ще затворя вратата. Естебан! Естебан, как успя да влезеш тук? Бях горе, докато вие ме търсихте долу. Нали знаеш как да отвориш тази врата, Калмек? Да, господарю, бързо топлинния лъч. Да, сър, веднага! Този път ти загуби малката си игричка, Естебан. След по-малко от минута тази врата ще бъде отворена. Почакай и ще видиш. Бъдете сигурни, че всякаква съпротива този път ще бъде излишна. Хвърлете мечовете. Да не сте полудели. Нищо не можете да направите. На твое място нямаше да бъда толкова сигурен. Естебан, веднага хвърли този меч. Стой там, където си, защото няма да се поколебая да го използвам срещу теб. Скачай, Зия, над езеро сме. Стой, Естебан!
Велики Менеторе. Тяхната изобретателност не престава да ме забавлява. Вашата изключителна бързина при отварянето на вратата им осигури предостатъчно време да се измъкнат. Извадете ги веднага от езерото. Помнете, че ако загубим тези деца, златните градове са напълно безполезни за нас. Хвани се за мен, Зия. Олмеките не са спечелили още. Все още не са. Мендоса, сигурен ли си, Естебан и Тао са изскочили от Златния кондор? И са скочили на машината на олмеките. Така е, мен ме оставиха да презиме кондора. Да управляваш това нещо в небесата, възлагам се, че не е като кораб. Добре, че не съм бил на твое място. Но имах късмет. Поогледах наоколо и да знаете само какво видях. Какво видях? Какво си видял? Страшно сте досетливи и двамата. Какво си мислите? Сега знае как да намеря златните градове. Златните градове? Преди да умре, Папакамай каза за пресечната точка на линиите, свързващи трите развалини и пламтящия щит. Точно под онази звезда там. Да не искаш да кажеш, че... Прелетях над един остров в средата на езерото. Точно това е мястото. Всички олмекски бойци, които останаха тук, са мъртви. Вече ние владеем тези земи. Това е добре, а сега трябва да намерим летящата машина на олмеките. Няколко души да останат на стража около Златния кондор. Останалите след Мендоса. Най-сетне ще ги видим тези златни градове. Да вървим. Спусни ни малко по-ниско, Калмек. Прости ми, велики Менеторе, но вече става тъмно. Ще бъде опасно. Нарочно го направи. Предупреждавам те, че ако не намерим Зия, Естебан живи, никога няма да ти простя. Никога. Затваряй си устата, малък дивако. Прав е. Наистина сме ужасни. Провери местоположението на онзи остров на картата. Но не разбирам защо. Естебан каза, че златните градове се намират в пресечната точка на линиите, свързващи трите развалини и планината на пламтящия щит. Но... Онзи остров е единственото възможно място. А най-веселото е, че той ни доведе до тук, без сам да разбере това. Къде си, Зия? Кой си ти? Не се страхувай, дете мое. По-малко ще ме е страх, ако ми кажеш кой си. Моето име е Естебан. Моето име не означава нищо за теб. Аз съм единствения страж на входа към златните градове. На входа към златните градове ли? Да, Естебан, ти сега си много близо до него. Не мога да повярвам. В продължение на много поколения, привилегията да охранява вратите на златните градове от всякакви нападения се е падала на моето семейство. От колко време си тук? От много дълго. Но след вашето пристигане, моята задача вече свършва. Защо? Естебан, Зия? този човек ни спаси, Естебан. Да, сигурно, но... Още щом видях, че носите медальоните на слънцето, разбрах всичко.
От незапомнени времена е било предопределено, че вие двамата ще дойдете тук. Преди няколко години един човек дойде тук и предсказа пристигането на децата на Слънцето и че накрая великите врати ще бъдат отворени, за да открият за всички златните градове. Тяхната машина, командире, виж, ето я там, намерихме я. Но какво правят? Защо обикалят този остров? Има само едно обяснение. На острова трябва да се намират златните градове. Така ли мислиш? На такова малко островче? Хайде, отиваме да видим. Летят напред-назад. Това някаква игра ли е? Много важна игра. Търсят входа. Входа ли? Какъв вход? Нищо не виждам. Много е тъмно. Никога няма да можем да кацнем тук. Велики Менеторе. Продължавайте да търсите. Не можем да чакаме до изгрев слънце. Моментът на истината за Олмеките е в наши ръце. Не трябва да го изпускаме. Да, господарю. Ванакоче, аз, Санчо и Педро ще преплуваме до острова. През това време ти иди до селото и се върни с подкрепления. Педро, Санчо, хайде! Да, Мендоса. Никога не съм виждал толкова много книги. Тук пазим по едно копие от всичко, което е написано, откакто човек се е научил да пише. Това е великолепно. Но колко много прах има, ще се разкихам. Елате насам. Тук са вратите, които водят към златните градове. Значи таинствените златни градове са тук, точно пред нас. Виждате ли двата отвора във вратите вляво и вдясно? Поставете медальоните си в тях. Зия, даваш ли си сметка, че всичко, което преживяхме до сега, вече е минало? Искам да заплача от радост. По местата опасност. Какво има? Олмеките се приближават с летяща машина. Велики Менеторе, открихме входа. Прекрасно. Най-после, след толкова години на търсене. Велики Боже, Естебан и Зия вече са тук. Тези двамата навсякъде са първи. Доведете тук Тао и в случай на нужда задействайте нашия план. Тао! Спасявайте се, не бойте се за мен! Тао! Тао! Какво сте решили да правите? Скоро ще разбереш. Бих разговарял с господарят на Олмеките. Покажи се, Менаторе. Ето ме. Какво искаш? Аз съм пазачът на златните градове. Откажи се от това. Не разговаряй сега, те не са нищо друго, освен диваци. Да се откажа за нищо на света и аз смятам това за отвратително, но съдбата на моите хора е в опасност и нищо не може да ме спре. Съдбата на твоите хора, какво означава това? Времето е твърде скъпо за дълги обяснения. Отвори вратите и ще разбереш.
Не го слушай, той те лъже. Иска да разруши всичко. Не му отваряй. Тао! Тао! Естебан, Зия! Ние ще те спасим, Тао, обещавам ти. Прави каквото ти каже, моля те. Трябва да спасим Тао. Не мога да си позволя това. Ако великото съкровище попадне в ръцете на олмеките, сега какво, отказваш, така ли? Тогава този млад човек ще плати. Не! Тао! Тао! И ти не си по-добър. Как можеш да седиш и да гледаш как измъчват едно дете? Естебан, Зия, вече не аз решавам дали да се позволи на олмеките да влязат в златните градове. Вие ще решавате. Само вие носите медальоните на слънцето, които отварят техните врати. Вие ще решите дали да влезете в златните градове или не. Вашите медальони са единствените ключове. Ела тук. Много добре, Естебан. Добре, приемам. Ще отворя вратата при условие, че веднага освободиш Тао. И смяташ, че ще отвориш сам. Само аз мога да я отворя. Но понеже не ти вярвам, ти няма да гледаш. Изпрати няколко от твоите хора. Това е всичко. Какво нахалство? Как се осмеляваш да ми поставяш условия? Слушай ме внимателно. Ако не приемеш моите условия, аз ще хвърля в езерото този медальон, който е единственият ключ за вратата. Кълна се, ще го хвърля. Не, не дей. Всички ви, приберете Тао. Калмек, разбрали? Да, господарю. Вземете момчето и вървете при тях, заедно с 4 от твоите хора. Тао! Естебан, Зия! Какво са направили с теб? Нищо ми няма, благодаря ви. Готов съм вече на всичко. Колко се радвам да ви видя отново живи и здрави. Скъпи мои деца, да знаете само колко ми липсват. Сарказмът ти няма никакво значение. Пусни веднага Тао. Да освободя приятеля ти, не и преди да отвориш вратата. Тао струва твърде много, за да го изпусна. Хайде, побързай. Мендоса, като че ли олмеките си отиват. Наистина, май са намислили нещо. Хайде, следвайте ме. Това не може да бъде. Какво има? Лодки, командире. Погледни там. Не разбирам. Това не са лодки нито на майте, нито на инките. Легендата казва, че златните градове се пазят от велик жрец. И освен това на острова няма къде да се живее. Може би жреците живеят някъде другаде и отиват на острова за церемонии или нещо подобно. Да, тези лодки биха могли да са на великия жрец. Но всеки случай ние стигнахме там, където трябваше. Златните градове са тук. Този път съм сигурен, че сме само на сантиметър от нашата цел. Бъдете наштрек, не се доверявайте на нищо. Механиката на тази врата е впечатляваща. Вашата сила е равна на нашата. Изобщо няма място за сравнение. Добре, да продължавай. Каква страхотна врата. И таинствените златни градове са зад нея. Така е. Тези врати бяха затворени от хората на Хива преди много години и от тогава до днес никой не се осмелил да се доближи до тях. Естебан, хайде, отваряй. Не ги пускай да влязат. Ако олмеките влязат в златните градове, със света е свършено. Тишина. Естебан и Зия, слушайте, аз нямам нито власт, нито право да влияе на вашето решение. Дали ще ги отворите или не, зависи единствено от вас. Но защо само ние трябва да решаваме? Защото такова е било желанието на императора на Хива. Но аз нищо не разбирам. Все пак ние сме деца. Как можем да вземем такова важно решение? Само защото имаме тези медальони ли?
Вече ставате досадни. Отваряйте вратата и стига разговори. Ние бързаме. Спокойно, Олмек. Те имат право да знаят. Слушайте какво ще ви разкажа. Тези книги тук наоколо ще ви обяснят всичко. В миналото, в сърцето на Западния океан, познат под името Тихи океан, е имало само една империя. Империята Хива. И благодарение на силата на Слънцето, която хората се научили да управляват, империята живяла в мир и процъфтявала. Но по същото време, край бреговете на Атлантическия океан, на изток съществувала и една друга цивилизация. Атлантида. Там хората също се научили да използват силата на Слънцето и също построили забележителна империя. След това един ден между двете избухнала ужасна война. По такъв незначителен повод, че историята дори не го е записала. Тази война продължила дълги години, защото противниците били еднакво силни. До тогава, докато техните армии за първи път използвали слънчевите оръжия. Това било причината тези две велики цивилизации да изчезнат, погълнати от вълните и изпратени на дъното на океана, където те ще останат да лежат завинаги. Но императора на Хива предсказал тази катастрофа. Преди трагичния край на неговата империя той е имал 7 златни града, построени в различни краища на света, и във всеки от тях се е намирало по едно огромно съкровище, по един източник на енергия, като този, който е в сърцето на Слънцето. Тези градове са били скрити под земята и пазени от неразрушаващи се врати, които могат да бъдат отворени само с двата медальона на Слънцето. След разрушаването на империята Хива всички забравили за тези медальони. Изминали столетия и много цивилизации се развили на изток и на запад. Споменът за двете стари цивилизации почти напълно изчезнал. Изведнъж, като по някакъв вълшебен начин, двата медальона отново излезли на бял свят. Единият от тях бил предаден на семейството на един жрец на инките, който живеел край западните езера. Това е медальонът, който сега носи Зия. Вторият попаднал в ръцете на един мъж, който дошъл от великите езера на изток и намерил Естебан. Днес тези два ключа са заедно, колкото и невероятно да изглежда това. Но тук не става дума за обикновена случайност. Записано е, съдбата на златните градове ще бъде в ръцете на две деца. Обясни ми едно нещо. Ако Великото съкровище е толкова опасно, страшно и виновно за унищожаването на две велики империи, защо и то не е било унищожено с тях? Щеше да бъде по-добре, отколкото да се правят медальоните, които ние носим. Виж, Естебан, силата на Слънцето, скрита във Великото съкровище, едно време е била използвана за щастието на много хора. Това е причината, която е потикнала императора на Хива да остави съдбата на съкровището в невинни ръце. В детски ръце. Вашите ръце. Дали да се отвори тази врата, зад която е скрита огромна сила, или да се остави затворена, това зависи само от вас. Ама че абсурдни суеверия. Най-малко от всичко бих се замислил за волята на императора на Хива. Ние, умеките, имаме нужда от това велико съкровище. Само то може да осигури съществуването на нашата раса. За моите хора това е въпрос на живот или смърт. Хайде, отваряйте вратата. Не, Естебан, не отваряй! Забрави за мен! Никога не отваряй вратата за нищо на света! Ти сам се го изпроси. Не, почакай, Калмек! Не го пипай! Тао, не мога да му позволя да направи това! Моля те, Естебан! След твоя разказ мисля, че знам колко са важни тези медальони, а също и колко са опасни. Но дори и великото съкровище да попадне в ръцете на умеките, аз не мога да обърна гръб на Тао. Той е мой приятел.
Съгласна съм, Естебан. Колко са красиви. Златните градове. Олмеки, това е момента, когато целите ни след толкова много години ще бъдат изпълнени. Най-после настъпи времето, когато ние ще завладеем силата на Слънцето. Наистина, вече никой не може да ни отнеме златните градове. Пристигнахме. Подгответе разделянето на модули. Разделянето на машината е подготвено. Пълно разделяне. Тяхната летяща машина като че ли се разпада на парчета. Командире! Струва ми се, че тези проклети олмеки намериха пъти към златните градове. Не искам дори да се докосват до златото. Съкровището си е само наше и никой няма право да го пипа. В атака! Златото си е само наше. В атака! Да изтребим гадовете. В атака! Атака! Да грабнем златото! Тук вече можем да преминем. Ще се приближим. Хайде. Внимавайте. Хайде, следвайте ме. Мендоса, заради златото бихте следвал по целия свят и... Чакайте ме! Летящата машина на Менатора скоро ще бъде тук. Тази врата няма да издържи. Добре ще е да се примириш и да ни откриеш тайната на великото съкровище. Не, Естебан, те не трябва да го вземат. Не им казвай нищо. Ела тук. Тао!
Да не би да си мислиш, че можеш да избягаш. Кога най-после ще разберете, че загубихте? Заведете ме там, ако ви е скъп живота. Браво, Мендоса! Добре се справи. Калмек, заповядай на войниците си да се махат. Положението се промени. Сега аз заповядвам, а ти изпълняваш. Няма да повтарям. Ще ви откъсна главите. Добре де, връщайте се. Чухте ли ме? Това е заповед. Правете това, което той казва и без протести. Погледни, никой не липсва. Заслужаваме голяма награда, щом успяхме да се промъкнем. Тя си е по-голяма и от най-голямата. Я погледни тук, виждаш ли? Вече сме богати, Санчо. По-богати от най-богатите. Чуйте, какъв е този шум? Бързо, ще се изкачим на върха на кулата за нашето съкровище. По-бързо! Великото съкровище трябва да е там горе. Бързо, ще ни избягат. Триумфът ни е пълен, Калмек. Да, господарю. Кой си ти и какво търсиш тук? Аз съм генерал Калмек, командир на армията на Менатора. Тогава ти служиш на краля на Олмеките, който се намира в онази машина. Слушай, зная защо си дошъл тук. Ти искаш да вземеш мощната слънчева машина. Няма нужда да използваш сила. Ние сме готови да ти помогнем. Да ни помогнете, не разказвай смешки. Говоря това, което мисля. Аз не презирам твоите хора. Ние сме готови да помогнем на Олмеките, да гарантираме тяхното оцеляване и без да се използва ужасната сила на слънцето. Ние хиляди години се борим за оцеляването на нашата раса, но броят ни никога не е бил толкова малък, колкото е сега. Нямаме време за губени и разговори с теб. Повярвай в добрата воля на златните градове, Калмек. Ако ми повярваш, ще бъдат избегнати безсмислените и кървави битки. Послушай го. Жрецът говори истината. Можеш да му се довериш. Всяка негова дума е истина. Хвърлете мечовете си, моля ви. Трябва да спрем тези глупави войни и да се научим да живеем в мир. Благодаря ти, че ми оказваш доверие, генерал Калмек. Нека да избегнем кръвопролитието. От него няма никаква нужда. Ние всички можем да си разделим мъдростта на златните градове.
Олмеките нищо не делят. Те взимат всичко, убиват всички и са безмилостни. След мен. Какво можем да направим? Спрете ги на всяка цена, преди ужасната катастрофа да е сполетяла всички ни. Пуснете ме да мина. Пазете се от пътя ми. Най-сетне. Без съмнение, точно това е. Търпение, велики Менаторе, съкровището ще бъде наше. Цялата сила на слънцето и всички богатства на златните градове са вече на Олмеките. Ето го. Великото съкровище най-после е наше. Сега ще решим всичките си проблеми. Но какво е това празно място точно в средата на Великото съкровище? Формата му ми напомня на нещо. Гърнето на онова момче. Но каква е връзката между него и Великото съкровище? Пълна загадка. Какво ли може да означава? Надявам се, че не съм задействал някои от системите за сигурност. Какво става? Вече е много късно. Бягайте по-бързо от тук, приятели мои. Да бягаме ли? Защо? Защото покрива ще се срути отгоре ни. О, не! Проклятие! Сега какво става? Внимавай! Каква магия става тук? Земята се отваря, като че ли кората на някакъв гигантски плод се разпуква. Не е момента за изискани изрази. През тези пукнатини можем да влезем в златните градове. Напред към златото! Напред! Не можем ли да спрем Олмеките? Повярвай на мен и на златните градове. Легендата казва, че ако някой ги нападне, те ще се защитят сами. Ще видите.
Живях, за да видя златните градове в цялата им красота. Сега тя цялата вече е само наша. Ние сме върховните господари. Разрушете кулата и се присъединете към Калмек. Той ни чака. Велики Минаторе, те разтварят слънчевите панели. Издигнете се пак. Разберете какво става. Сега всичко е в твои ръце, Естебан. Извикай слънцето. Слънцето ли? Нищо не разбирам. Естебан, моля те. Това е истинско чудо. Каква е тази светлина? Продължавайте нагоре, дявол да ви вземе и издигнете се по-високо. На вашите заповеди. Мадре мия! Помогнете ми, велики Минаторе. Господарю, къде си? Къде си? Калмек! Тук съм! Ела, Калмек, помогни ми! Помогни ми, Калмек! Погледни, господарю. Аз взех великото съкровище от върха на кулата. И когато го взех, започна всичко това. Бързо, закарай ме обратно в нашата крепост. Облегни се на мен, господарю. Ще ти помогна да се върнеш в крепостта. Видяхте ли, златните градове могат да се защитават и сами. Може ли да попитам нещо във връзка с това? Разбира се. Ти спомена за един странник, който е предсказал, че ние ще дойдем тук. Бих искал да разбера къде е сега този тайнствен странник. Не съм сигурен. Той обикаля света и търси останалите от 7-те скрити златни градове, за да донесе мир на хората от бъдещето. Неговата задача е свещена и затова никой не трябва да знае къде е или къде отива. Господарю, господарю! Ето ги оцелелите. Вие сте ранени. Не се страхувай, нашите рани не са толкова страшни. Погрижете се за него. Естебан, Ето го Мендоса и другите останали са живи.
Погледни, Естебан. Естебан! Естебан! Нашите индиански приятели са тук. Естебан! Зия! Тао! Видя ли, Зия? Маина е с тях и ми носи гърнето. Маина! Хубаво е човек пак да види приятелите си. Видя ли, Естебан? Нали ти казах? Ти си син на слънцето. Не мога повече. Гърбът и ръцете ме болят. Не може ли да си почина малко? Почивка ли? Полудя ли? Трябва да изчезнем от тук, без да ни забележат. Но, командире, тук има толкова много злато. То е навсякъде. Това, което правим, просто няма смисъл. Не знаех, че златото почти не те интересува, Гаспар. Прави каквото искаш, само не ми се пречкай. Какво каза? Великото съкровище е откраднато? Да. Здравей, Кога Петел, как си? Екстра, екстра, екстра! Тао, твоето гърне светеше през цялата нощ. Светва и след това угасва, като живо, като че ли е вълшебно. Зная, не се случва за първи път. Това златно гърне преминава от ръка в ръка вече много поколения в моето семейство. То е цялото ми наследство. Легендата казва, че само великият жрец на златните градове може да го отвори. Гърнето. Това е сърцето на нашия слънчев реактор. Великото съкровище трябва да бъде поставено точно в центъра му. Побързай! А сега, Калмек, включвай като ти кажа. Какво да правя? Първо натисни капака с всичка сила. Когато той потъне достатъчно, командния лост ще се покаже отгоре и всичко започва. Какво? Сега побързай, отвори охлаждащите клапани. Концентраторът трябва да бъде поддържан колкото се може по-студен, иначе ще експлодира. Така е добре, Калмек. Сега ни остава само да чакаме. Господарю, какво не е наред? Не се притеснявай за мен, Калмек. Виж. Всичко става така, както ти казах. Системата работи прекрасно. Ние успяхме. Това е невероятно, господарю. Цялата ни база свети с някаква фантастична светлина. Брилянтна слънчева светлина. От днес нататък нашият слънчев реактор ще работи вечно. Никой не може да го спре. Сега само трябва да намерим Естебан и другите деца. Хайде, побързай. Гордея се с това, че мога да бъда само скромен инструмент за оцеляването на нашите хора. Олмеките няма да изчезнат благодарение на теб. Нещо не е наред, господарю.
започна да свети. Какво? Я да видя. Свети, но сега е по-различно и се питам защо. Олмеките явно са включили слънчевия концентратор. Няма нито миг за губене. Трябва бързо да отида до планината на пламтящия щит. Но ти си ранен, не можеш да отидеш. Раната няма значение. Дойде времето да изпълня задачата си като пазач на златните градове. Твоята задача, какво смяташ да правиш? При най-малката грешка в управлението на концентратора Великото съкровище ще предизвика поредица от ужасни събития. Реакторът може да концентрира огромната сила на слънчевата енергия и ще започне да гори вътре в земята. А няма ли да спре? Нищо не е в състояние да го спре. Ще топи слой след слой земната твърд и ще потъва все по-дълбоко и по-дълбоко. По цялата земя ще започнат земетресения и вулканични изригвания. Но най-лошото е, че от реактора ще изригне отровен газ, който ще обвие земята и ще отрови всичко живо. Хора, животни, растения, всичко ще изчезне. Единствено гърнето на Тао може да предотврати тази катастрофа. Но как е възможно то да притежава такава сила? Тао, то не е просто едно гърне, то е всъщност ключът, който управлява командния лост на концентратора на Великото съкровище. Разбрах защо капакът му не се отваря. След построяването на златните градове, императорът на Хива се оплашил да не би да се случи подобна катастрофа и решил да повери този ключ на потомците си. Приятели мои, положението е сериозно. Планината на пламтящия щит е на няколко часа път от тук. Как би могъл великият жрец да измине това разстояние и да изпълни задачата си? Ще му направим носилка и ще бъде занесен до там. Санчо, Педро, помогнете им и то бързо. Да. Какво ще кажеш за това? Не чу ли какво каза Мендоса? Хората бързат. Сега не е време за почивка. Кучета проклети. Награбили са злато колкото могат. Гомес, Гаспар, нали знаете, че сега не е подходящо време за това? Ето и вас. Позволете да ви изразя благодарност, защото с ваша помощ намерихме това, което търсихме. Сега не е време за това. Ще има земетресения и навсякъде ще изригнат вулкани. Разбрахте ли? Благодарим ви за предупреждението, но ние ще си отидем преди да се случи всичко това. Знаеш ли, той може да е прав. Ами ние? Дали да не си вземем малко, докато сме тук? Защо? За да ни отреже Мендоса главите ли? Не сме родени с късмети и това си е. Опасност! Внимание! Опасност! Опасност! Бързо бягайте! Какво има? Както се опасявах, станало е най-лошото. Олмеките са допуснали грешка при управлението на концентратора. Велики господарю, моля те, кажи ми какво да правя. Цялата ни крепост се топи. Кажи ми веднага или сме загубени. Бързо! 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 Добре, деко капетъл. Бързаме колкото можем. Не сме родени с крила като теб. Санчо, почакай малко, чакай. Какво искаш? Остави ме, бягай! Къде изчезна Мендоса? Избягал е. Сигурно е някъде напред. Все същото, ние сме на опашката. Ама какво правиш? Не аз, а ти правиш. Измамник. Какво ли правят тук? Ей, вие!
Защо сте тук? Мислех, че ви е заповядано да охранявате великия жрец на златните градове. Веднага искам обяснение. Първо ти трябва да обясниш какво правиш тук. Всички тръгнаха към планината на пламтящия щит. Това е без значение. Отговорете на моя въпрос. Какво правите тук? Щом стоим тук, значи правим това, което иска великият жрец. С златните градове е свършено. Нашата заповед е да стоим тук и да се убедим, че разрушението е пълно. А защо не тръгнахте с вашия велик жрец, който носи златното гърне заедно с другите бойци? Не тръгнахме с него, защото той не е нашият велик жрец. Какво? Нашият велик жрец, пазачът на златните градове, лежи в една подземна гробница. Той умря преди 3 години и ние пазим неговото тяло. Добре, кажете ми тогава, кой е онзи човек, който претендира да е великия жрец? Стойте. Пуснете ме долу. Защо да спираме тук? Има още много път. Виждате ли нещо там? Естебан, страх ме! Кокапетъл! Това са първите жертви на отровните газове от концентратора. Олмеките са го поставили в техния реактор. Продължавам нататък сам. Защо не можем да те оставим сам? Върнете се обратно, не се бавете, иначе съдбата ви ще бъде същата като на тези бедни животни. Чакай, не тръгвай още. Има нещо, което искам да зная. Ти познаваш онзи мъж, който е дошъл при златните градове преди няколко години. Той сигурно ти е разказвал за себе си. Питам се дали този странстващ пророк не би могъл да бъде моя баща? Естебан. Онзи странстващ пророк не остана в златните градове, а аз не зная на къде се отправи. Естебан. Не тъгувай. Не се поддавай на отчаянието. Ти трябва да вървиш по твоя път и да станеш истински мъж. В края на краищата синовете трябва да надминат бащите си. Между другото, знаеш ли кой ти е дал името Естебан? Хубаво име, нали? Естебан, син на слънцето. Да се махаме от това място. Отровните газове ще ни убият. Зия? Чакай! Естебан, трябва да се махаме. Отровните газове ще се пръснат навсякъде. Ела, моля те! Моля те! Да, идвам. Какво има? Той какво ти каза? Ръката му беше много топла. След като разговаряхме дълго с нашия велик жрец, онзи мъж, когато нарекохме странстващ пророк, разбра, че златните градове не са точно това, което е мислил. Когато нашият велик жрец умря, пророкът остана тук и пое неговите задължения. Той беше сигурен, че един ден неговият син, когато загубил преди години, ще дойде тук при него. Пътят щял да му покаже медальонът на слънцето, който някога му бил даден. Вече всичко е ясно. Онзи мъж е бащата на Естебан. Да, и сега онзи мъж, пророкът, ще изпълни своите задължения на велик жрец, така че светът ще продължи да съществува в мир. Моля ви, не казвайте на Естебан, че това е неговият баща. Искам да му бъде по-леко и съм сигурен, че и баща му желае същото. Естебан! Какво става? Педро! Това е краят на света, загубени сме. Този път наистина е сериозно. Командире, бързо! Спокойно, Гаспар. Командире!
Гаспар! Нищо не остана от златните градове. Изчезнаха, видя ли? Можехме да си вземем поне по-малко злато. Ама че тъпи се оказахме. Може да нямаме злато, но поне сме живи. Педро, Санчо, имам изненада за вас. Погледни тук. Какво ще кажеш? Че това е злато? Ама ти как успя да го вземеш? Докато вие пътувахте заедно с великия жрец към крепостта на Олмеките. Хващам се на бас, че е било точно така. Мендоса, ти винаги знаеш какво правиш. Ще бъде достатъчно и за 3 мани, когато се приберем от дома, да живеем години наред богато. Аз помолих Естебан да ни вземе в златния кококо. Контор, това е велика идея. Ще си бъдем в Испания още утре. Само че аз се съмнявам, че Естебан ще се съгласи. О, не, той е много сериозно, момче. Естебан, чакай ни. Наистина ли всички трябва да си тръгнете? Защо не останете? Благодаря ти, Маина. Наистина бихме искали, но вече начертахме плановете си. Естебан. Наистина ли реши да тръгнеш? Да. Тихият океан е огромен и пълен с опасности. Трудностите, с които ще се сблъскаш, ще бъдат много по-сериозни от всички, които си срещал досега. Защо искаш да тръгнеш? Мъжете могат да се изправят срещу най-голямата опасност, щом са убедени, че ще я преодолеят. Това съм го научил от теб, Мендоса. Добре тогава, щом си решил да поемеш по пътя на приключенията и да прекосиш Великия Западен океан, помни, че по света са пръснати още 6 златни града. Ще те чакаме в онази малка таверна в Барселона. Където се срещнахме за първи път ли? Ще дойда там. С Богом, приятели мои, няма да ви забравя никога. Бъдете щастливи! С Богом на всички, бъдете щастливи. Тао, Зия, готови ли сте? Тръгваме към приключенията. Лети, велик златен кондор. Щастливо приземяване! Не забравяй обещанието, таверната в Барселона. Маина ни маха за добър път. Ще се върнем. Да, ще се върнем.
Гледахте 39-ти последен епизод на серийния анимационен филм «Тайнствените златни градове». Сценарии Жан Шалопен и Бернар Дейри. Музика Хаим Шабан и Шаки Леви. Анимация Хисаки Хориуми, Тошиашо Окада, Мицуки Накамура, Йошитеро Кобаяши и други. Филмът е подготвен за излъчване от екип в състав. Преводач Димо Петков. Редактор Наташа Тодорова. Текста четоха артистите Наталия Бардская, Ива Апостолова, Иван Танев, Никола Стефанов. Тон режисьор Румяна Гунинска. Someday we will find